Здравейте хора! Ще кача едно гейминг видео, където правя анбоксинг на една доста интересна игра, наречена The Battle Cats. Общо взето събираш група от котки, 8, които са определено нормални, само да ви покажа. Ето, примерно имаме нормална котка. 10 лева остава с ръце, защо пък не. И така имате много котки да събирате. Да кажем, примерно и този боксер. Но това не ни интересува сега, защото ще правим анбоксинг. Събрал съм достатъчно котешка храна, един вид пари в тази игра. И ще направим анбоксинг на ето това. Първо, получавам Platinum Shard. Ако събера 10 такива, мога да ги направя Platinum Ticket, което получавам Uber Only. Един вид много силни котки. Окей, отваряме. Даже сами на намаление за 750. После може да въртаме пак. Айди. Yes. Така. Нищо хубаво. Нищо хубаво. Майки го имам. Нищо хубаво. Нищо хубаво. Yes, нещо ново. Uber супер. Yes. Yes. Окей, юснашата, после ще го забърва, че въобще имам такава. Така. Имам го. Това го нямам! Още един Uber супер, добре, два. Добре, това е добре за сега, двама. Супер! Супер, това е супер яко. Следващото е, имам го. Един Platinum Shard. Добре, въртнахме ги. И ще въртам още, мисля, че 2 пъти. Така. Моля се нещо хубаво. Имам го. Да. Съквам ресив. Окей. Така, още един път, хора. Всъщност, на кое? На кое да въртнем? На той лявото или на той дясното? На кое? Айде на той лявото. Да, айде. И имам го. Добре. Паднаха ни се 2. Останахме 10 парички, храна или каквото е там. И само да видим. Това е всичко, вече имам. Тъй ще видим колко общо. Холи. Почти 2 милиона. Yes. Yes. Добре. 4 милиона. XP. Да си видим новите котки. Така да ми дадат малко храна и те. Храна. Къде се намерят? Имаме. Какво това? Сумонер Сатуру. Нещо аниме. Я да му видим атаките. Окей. Един друго случава. Така малко като аниме. Обаче статовете му изглеждат много хубави. Ето те тук. Отдясно, горе на екрана. Атаките му обаче. Найс! Окей. Изглежда интересно. Мога да ви покажа какви са ми котките. Нямам няколко интересни. Примерно... ето това. Не знам как точно се води котка, но... Няма малко кладенца и там на меча му. Само да... Ето. Да. Голяма цепен пич с 2 голями меча. Защо па не? Така. Имаме и това нещо. Което става това. И главата му е много голяма. И удара с глава. Имаме космически кораб, котки. Някакви
Е, това не ме момиче. Пука ми честно казано. Ето, това също интересен. Но да, хора, за днеска ще е това. Реших да направя анбоксинг, тъй като не съм правил гейминг видеото давна. Колко време има това? Не знам колко време записвам. Добре. Хайде ще направим една игричка. La Frenzy. Тая игра става идея да превземеш света. С котки. Само секундачета. Малко му. Добре. Не питайте какво е това. Просто издържливо много. Вярвайте ми. И сега събираме пари. Докато не дойде нещо, което е много силно. Ако питате какво е нещото, което е по средата на екрана, ето тук. Ето вижте. Това е котката Господ, така се каже. Мога да взимам някакви сили от него, примерно. Много точки или парички, за да купувам котки и безкрайно натискане, да не ми се презареждат, като е така. И това доста помага в случаи. Но честно казано сега просто опитваме се да вземем най-силните там, които можем. Примерно е тази Джоджо котката. Angry Delicant Cat. Не мочета. Та ляво долу, където ми е. Трябва да съберем достатъчно за нея. И горе-долу после за нещо друго. Ще видим какво. Музичката поне е хубава. Макар че малко е доста ще. Имаме горила. Това е зле. Това е много зле. Добре, победихме. Сега просто ще събирам пари. Играта май ме мрази. Защо трябваше да дойде втора? Не, и може. Да се надяваме, че можем да оцелем за мъничко. За мъничко, само още мъничко. За мъничко. Още мъничко. Не питайте този откъде е излезе. Това така магия просто. Това нещо да излезе персони там ход. Нормално. Закони на физика. Какво да кажа? И че тутап на тази горила. Това е много силно. Трябва да го само вземем. Спокойно, сега ще съберем малко пари за по-силните. Това за 6400. Ако има време. Мисля, че ще победим. Преди да може бързо да го взема. Пич, убихме морда с един-два удара от на тоя. Силено. Yes. Победихме. И горе-долу това е цялата игра. Добре, хора. Айде. Приятен ден и лека вечер.
Що казах това? А там утро ли е, вечер ли е, приятно.